Така, аз като футболен коментатор ще анализирам какво имаме на терена. Заедно с Гоце сме 2 пъти премляли каймата. Точно така. Белтъка е почнал да създава спойката между отделните частици. Да. Точно така. Да се коагулира. Да се коагулира. Вижте какви термини използваме, за да не се разпадне кюфтето при пържене или при печене. Сега е момента да сложим подправките. Така, овкусяването на кюфтетата. Значи овкусяването на кюфтетата си е най-хубаво да си става с кимион и черен пипер. Черно пиперче и кимионче. Да, може да се прибавят на килограм. Колко? Значи на килограм горе-долу, да. Аз тук съм си записал. Ето, на килограм не повече от 15 грама сол се слага, когато си правите за вкъщи. За едно кюфте от 60 грама не повече от 5 грама лук, когато искате да сложите лук. За 1 килограм кайма не повече от грам и половина черен пипер и грам и половина кимион. Запомнихте ли? За да имате балансирано кюфте, грам и половина черно пиперче, грам и половина кимион и около 5 грама лук на кюфте, което ще рече, че едно кюфте е средностатистическо 80 грама. Да, в 1 килограм... 60 грама го смятаме средностатистическото кюфтенце, така за да може... Значи колкото е нормално кюфтето, толкова по-добре се изпича и толкова по-сочно става. Големите кюфтета вече са вървиме в максимолата. Много намали грамажа, бе, колега, бе. Вече кюфтетата не са и толкова сочни, ами си и много мъники. Значи са old fashion големите кюфтета. Да. Това е като големите силиконови гърди. Така ли? Да. Подал капте. Добре, значи на килограм кюфтета ни трябва грам и половина кимион, грам и половина черно пиперче, солчица колко? 15 грама максимум на килограм. 15 грама сол. Овкусяваме го това нещо. Ще мелим ли каймата още веднъж? Да, ще я мелим след като 12 часа предстои. Чакай да се разберем. 2 пъти премляна, абсолютно студена кайма. Да. Слагаме подправките, разбъркваме колкото. Премелваме ли още веднъж? Не. Няма да я премелваме. Сега само умесваме. Слагаме необходимата сол. Да. Аз го знам и няма нужда да е тега, но е хубаво да си има малка везничка в къщи. Кой те е учил на правене на кюфтета? Вече не помня, защото 30 години се занимавам само с това нещо. Само с това вече не помниш. Лукът сега ли се слага или после? Значи по принцип лука се слага винаги най-накрая, защото тя променя цвета и прави каймата много неогледна за външен вид. Става тъмна, не става добра. Желателно е последните меления, когато става, тогава да се слагат. Сега, в момента тази смес е за кюфтета за печене или за пържене? Значи тази смес в момента е за печене на скара. Да. Става за пържене, когато се сложи хляб и яйце. Това променя разлики. Няма други разлики. Значи просто е престъпление да слагаш хляб, когато ще печеш на скара. Уважаеми зрители, запомнихте ли? Подправките се слагат без да се премелва месото. Месото стои 12 часа в хладилника и чак тогава се премесва. Температурата му трябва да падне до 2, максимум до 3 градуса. Това е много важно да работите с студени меса и при меленето, и в последствие при овкусяването. Разликата между пържени и печени кюфтета е, че хлябът се слага най-накрая, както и лука. Не слагайте лука, когато меште каймата и когато я оставате да озрее и да отлежи. И понеже днес си правиме кюфтета и смес за кюфтета тук в нашото студио, искам да ви заведа на едно място, където хората работят на едро. Една фабрика за правене на кюфтета, а разликата между домашните и промишлените е огромна. Но вие, зрителите на Бързо, лесно, вкусно, ще знаете всичко за негово величество кюфтето, а каймата нека отлежава в хладилника. И така, уважаеми зрители,